Здравейте, дечица! Искате ли малко чанчички? Гледай каква е мръснава! Дай малко нос! Не дай! Носът от кого си го наследила, бабо? От баба. От прабаба. Не, чакай, снимаме така в профил, че съм пълба. Той не е профил, това е фас. Фас! Да, така се казва. Опрете фас, не е профил. Ей, така е фас, така е профил. Аха, ясно, добре. Ей, така, виж, чакай, ей, така е фас. А пък ей, така е цигара. Не, че такова. Аз продавам чанти. Тази чанта е на Adidas, оригинална е. Е, турско производство. Китайско, моля ти се. Моля ти се. Струва точно 100 лева. Моля, дайте, че нямам хлеб. Така, продавам си и якето, и дънките, и гащите, и по-долни гащи, и черпогасни. Ето го нямам. И сотена да се продава. В момента не съм с отиен. С какво си? Без нищо малко. С жартиерки отдолу. Да, човек, много съм яка. Така. Ай, кажи чао на камерата.